fists win. Deploying flashbang. Grenade out. Throwing a grenade. Target spotted. Smoke! Made the number. Grenade out! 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 Ай, сега ме репортнах направя, сега искаш ли една ножка огъза един, а? Иска да. Ти му любимто. И аз не съм чувал. Айде бе! Къде са? Вътре ли са? Има даде. Мале. Ти го и аз не трябва да вляза, брат.